Успех за България. Страната ни и нашите евродепутати постигнаха рекорден проби в борбата за защита на българското розово масло. Припомняме, че имаше опасност Европейската комисия да приравни нашето емблематично розово масло към продуктите, които са класифицирани като потенциално опасни заради съдържащи се в тях химични елементи. Повече за производството на розово масло ще говорим сега с инженер Марин Тодоров, един от дългогодишните производители на розово масло от Казанлък. Добро утро! Добро утро! Добро утро на вас и на вашите дети. Кажете сега, как приемате тази новина? Успяхме да спасим българското розово масло. Европа казва, добре, не е опасно, няма химични елементи. Това знак за какво е, доволни ли сте? Разбира се, че бяхме притеснени от намеренията на Европейската комисия да причисли розовото масло към химическите елементи. Но колегите успяха да се преборят заедно с евродепутатите и сега розовото масло се остава както преди розово масло, без да се причислява към химически продукти. Разкажете ни сега всъщност как произвеждаме розовото си масло, какво е специфичното при него и защо имаше такива опасения за такива опасни химични продукти? Розовото масло е специфичен продукт, не само като масло, но и като култура. То се отглежда само в Казанлъшки и Карловски регион и трябва сутрин да се бере рано в 5 часа до 10 най-късно и да веднага да се преработва. Преработва се при двукратна дестилация при 100 градуса по Целзий и при това в него е не може да преминат други химически елементи. То се произвежда единствено от розов цвят при участието на водна пара и вода. Затова казваме, че тук няма никакви химически елементи, нямаме катализатори, нямаме добавки и то си е чист натурален продукт. Инженер Тодоров, понеже имате дългогодишен опит при розово производството, какво щеше да се случи, ако Европа не беше припознала нашите забележки и беше казала, розовото масло е опасно, как щеше това да се отрази на вас? Значи, ако това се беше случило, щеше да се увеличи бумащината и щяха да изискват много повече документи при неговата реализация. Примерно, както документите при белината, при другите химически продукти и това щеше много да ни затрудни. Но, според мен, по-големия проблем при нас е в работната ръка. Постоянно работната ръка в родопроизводните райони намалява и ние все повече ще намаляваме производството на този продукт. Това ли са най-големите проблеми, именно работната ръка? Това е един от най-големите проблеми. Виждате, навсякъде хората по селата намаляват и няма кой да ги бере. Освен това, това е непривлекателен труд. Младежите искат да работят на компютър, а не да ходят в нивата, да си калят каката и да ги пече слънцето. Трябва ли да има някакви държавни компенсации, защото в крайна сметка това, което се случва с розовото масло, и вие сам казахте, то се бере на ръка, рано сутринта, няма как изкуственият интелект да набере розите от масивите, трябва човешка ръка. Не, това е невъзможно. Машина не може да бере розовия цвят, защото всяка сутрин се бере и то се берат само съснените цветове. Всяка сутрин в продължение на 25 дни не можем да вкараме машина. А държавните субсидии, не знам, според мен, това, на мен лично не ми допадат това държавните субсидии, повече ми пречат специално на мен. На колегите сигурно помагат, но тук аз съм против тези субсидии. Нека се докажем кой може да работи без субсидии, който може да работи, да работи. Господин Тодоров, какъв е дялът, който България взема на пазара на розовото масло? Значи аз нямам точни данни, но може би около 60% ние продаваме в световен мащаб. Конкурират ни турците, конкурират ни Марокко, но тяхното масло е по-некачествено.
Много ви благодарим за този разговор. Наистина малка победа, все пак да кажем. Има още няколко стъпки, които трябва да се извървят, за да може окончателно да се поздравим с това, че спасихме розовото масло. Благодарим на инженер Тодоров за този разговор.